Здравейте, приятели! О, да, приятели, ето е мръсницата Вае. Тя на мълстата, която... Ей, чао! Чао, чади! Здравейте, приятели! Гледайте каква мръснича там! С мене, с кой лоса аз? Лосата! Колко се това е? Проклето куче, такова мръснича! Лайнар такъв! И бабайката му страх от мене. И бай майката да и бай си би в газа. Какво искаш, ма, Кривандел? Чакай. Чао, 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 чао.